140 годишен мост във Великотърновско село се срути. Още за инцидента след малко. Добър вечер, аз съм Йоана Ангелова, а вие сте с новините на TVN Ловеч. Десетки проблемни язовира у нас. Две паралелки с дуално обучение в Шуменско. Годишен мост, който свързва Великотърновско село и града, се срути. Според специалистите, причината за инцидента са корозирали дъги по съоръжението. Свикана е незабавна комисия от експерти и инженери, които трябва да проектират възстановяването на прекъснатата отсечка. По заповед на кмета на Великотърново Даниел Панов, авариралия участък е затворен за движение, за да бъде избегнат риск от инциденти с движещите се автомобили и автобуси. Достъпът до моста е ограничен както за превозни средства, така и за пешеходци. До възстановяване на целостта на съоръжението, пътуващите към селата Леденик, Шемшево, Буковец и Керека ще използват маршрутите по главния път Великотърново-София, по които вече пътуват автобусите, водещи към селата. За съжаление, Северна България е поизостанала така в развитието. Всички министри, бивши председатели го отчитат, дано и днешния министър, който ръководи държавата, да отчете и стига е пращал вече хората само по Ичимишка, да преместват лампи от тук, там, да дойдат неговите експерти, да дойдат тук, да оценят, да кажат какво ще направим. 4-5 села в момента са в състояние, че трябва да обикалят през съседното село, където и там нещата не се добре. Представители на различни институции, инженери и експерти по пътно строителство извършват огледи на засегнатия мост. За проектиране на ремонтните дейности и последващите строителни монтажни работи ще бъде направено искане за финансиране към Междуведомствената комисия за възстановяване и подпомагане към Министерски съвет. Младите семейства ще могат и през тази година да се възползват от намаляване на сумата по изтеглен ипотечен кредит, съобщиха от Националната агенция по приходите. Подобна преференция в момента се ползва от над 5500 семейства, които намаляват с над 15 милиона лева задълженията си. Данъчното облекчение се ползва само с подаване на годишна данъчна декларация, към която се прилага документ, издаден от банка, от която е изтеглен кредита. Пешеходец загина с нощи при пътно-транспортно произшествие. Инцидентът стана около 18.30 часа в Силистра. 53-годишният Петър Иванов, служител на Общинския инспекторат, е бил блъснат докато пресича платното от лек автомобил, управляван от 46-годишна жена. Катастрофата е станала в района на намиращия се по булевард Великотърново пункт за битова газ, за където се бил запътил мъжа. По разкази на свидетелите е ударил главата си при падането на земята, издъхнал в ръцете на пристигналия полицейски служител. Самия булевард е с доста предпоставки, според мен, за ПТП-та, предвид уличното осветление в тая тъмната част на денонощието. Точно тук светва, угасва и общо взето не работи. Няма добре очертани пешеходни линии, пътеки, съответно автомобилите се движат доста бързо. Причините за инцидента се изясняват, по случая образувано досъдебно производство. С затоплянето на времето, мигрантският наплив най-вероятно ще се възстанови и по южната ни граница отново ще стане горещо. Това предрече в интервю за предаването Детектор по TVN, експертът по сигурност и преводач Мачал Гафари. За това какво представлява трафикът на хора и кълдърджийството и как плащат някои мигранти, за да преминат родната граница, вижте в следващото видео. Има една огромна разлика между каналджийство и трафик. Едното с другото няма нищо общо. Каналджийството е тогава, когато някой ти вземе, примерно, речем 1000 евро и те мете през оградата. А трафика е, той не ти взима никакви пари. Той те праща някъде и ти цял живот работиш за него. Подмамват, примерно, речем някакво момиче, че виж какво моето момиче в Германия, или там Австрия или Холандия и тем пробни. Дай, ще ти уреда работа, почтенна работа, сервитьорка ще бъдеш в едно заведение, страхотно заведение. Отива момичето. Първото нещо, което ти казват, нали, дай си документите на паспортите, защото не са тук трябва да оформя документите ни там за работа, за трудовия договор за теб. В момента, в който вземе документите, я вкарва в някаква стая, изнасилия, оттам нататък се почва, втори, трети, четвърти, пети, тя оттам нататък става проститутка. И тя работи за, така да се каже, този сводник или този трафикант. И работи за него, докато не намери някакъв начин да избяга. Роб за цял живот.
било то в сферата на проституцията, било то в сферата на наркотиците, в дилърството, в осигуряване на човешки органи. Има някои. Човешки органи плащат. Да, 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 с човешки органи се плаща. Не мога да повярвам. Не вярвай, като се позамислиш, за не може човек с прясна рана на бъбрек, с отстранен бъбрек, нали, каза, че нали, направено му операция в Турция, нали, поща има от тази операция, доктор също го каза. Викаме, Алгафари, според моите преценки, тази рана е от няколко дена. Въобще първо как се го пустани от болница този човек, той в момента трябва да е на системи. Човек е с прясна рана, как си от преди два дена защита и те пробни, бъбрека му е отстранен и нашия е тръгнал на туризъм. Цялото интервю на Асен Иванов с Мачъл Гафари гледайте утре, 25 февруари от 19 часа в предаването Детектор само по ТВН. А сега поглед към останалите теми в емисията. Повече от половината язовири у нас са в неисправно състояние. Това сочи проверка на прокуратурата. Заместник главния прокурор Ася Петрова допълни, че 81 язовира в страната са в предварийно състояние. Оказва се, че масово не се изпълняват указанията за безопасност. Има много язовирни стени и съоръжения, за които не се знае чия собственост, което е голям проблем. Често се пропускат и техническите обследвания. По информация на прокуратурата са наложени глоби на петима души. Доказана е опасност от наводнение при 205 язовира в страната. На фона на това обаче са издадени едва няколко наказателни постановления. Проблем има с язовир Бели Искър, който е публична държавна собственост, сочат заключенията. Специалистите го определят като частично неработоспособен. При всички случаи обаче, по думите на Ася Петрова, става дума за бездействие с години. Десетина семейства от Русе живеят от години на улица без име, без асфалт и без улично осветление. Като добавка в момента, те не могат да стигнат до домовете си, защото безименната улица вече е потънала в кал. Още за проблема вижте във видеото. Хората казват, че са като забравени. Асфалт на улицата, намираща се в района на телевизионната кула, е имало преди 30 години. Сега няма и помен от него. Калната улица не позволява на хората да стигнат нормално до домовете си, нито пеш, нито с автомобилите си. Колите на бърза помощ не могат да стигнат до къщите им и се налага хората сами да отидат до нея, дори когато са много болни. Детека заболя, лилейката на улицата чака, той човека с труд скарахме навънка. Той е живот ли, бабче? Човекът с крак отиде, болен човек е, те търкаля ми да бъде до лейката. Лейката е улицата чака. Много сме на мизеря, моето момче. Възрастните хора, които живеят на улицата, не излизат от домовете си. Налага се по-младите да пазаруват и да им носят продукти, дори такива от първа необходимост. Зимата положението става още по-страшно. Улицата не се почиства от снега и е практически непроходима. Мама, която е на 11 години, е петокласничка, сутрин не може да отиде до училище. Цялата в кал, кой ще я пусне, как да се изчисти, къде да се изчисти. Имам на 3 години момченце, което е на градина. Не мога, нито мога да се приберем, нито мога да излизаме. Екипът ни изпрати запитване до общината, за да разберем кога улицата без име ще бъде ремонтирана. Ще продължим да ви информираме за развитието по случая. Дуалното обучение навлиза в образователната система в Шуменско. Това предвижда план приемът, предложен от директорите на училища в региона на заседание на Постоянната комисия по заетостта в област Шумен. Стартирането на дуалното обучение е по инициатива на две фирми. Така в професионалната гимназия по химични технологии и дизайн в Нови пазар ще се обучават ученици по специалността технология на керамичното производство. Професионалната гимназия по строителство, архитектура и геодезия в Шумен ще има паралелка по специалността електрически системи. Дуалната система за първи път се прави предложение в нашата област и дейностите по осъществяването на приема и обучението по тази система на обучение е регламентирано в наредба на министъра, наредба номер 1 от 8 септември 2015 година. Предложенията на директорите на учебни заведения за държавен план прием в 8 клас за следващата учебна година са за 39 профилирани паралелки и 28 професионални. Предложението за прием след 9 клас са заложени 7 профилирани паралелки в средни училища, 12 непрофилирани паралелки и 34 професионални паралелки. Когато са подготвили предложенията си директорите на училищата,
са изхождали от становищата на работодателите и работодателските организации за професионалните паралелки. На училищно ниво са проведени срещи с фирми, партниращи на училището от съответния бранш и с представители на работодателските организации. А на областно ниво са проведени две срещи с национално представените работодателски организации. Заради търсенето на работна ръка е и предложението от директора на професионалната гимназия по механотехника Христо Ботев Шумен за обучение по професията техник-металург и професията електротехник. Там обучението ще се извършва с подкрепата на частни фирми. Държавният план прием в Шуменско се осъществява в общо 26 училища, от които 21 са общински, а 5 са държавни. В края на емисията е една спортна новина. Лидерът във втора футболна лига Етър представи новите си попълнения. През паузата бяха привлечени 6 нови футболисти по искане на новия старши треньор Станислав Генчев. Успех на новите попълнения пожела новия треньор на клуба Станислав Генчев, който отправи за ръка към състезателите си да дадат всичко от себе си и да помогнат на отбора да изпълни целите си. Връщам се с много добри чувства. Това е моя роден клуб, който ме продаде в Левски и съм изключително благодарен на Етър и винаги ще бъде така. Надявам се с новите попълнения и с феновете, с помощта на феновете, на ръководството да изпълня нашата цел, тая А-група. Преди 3-4 години, като дойдох тук при Цанко Цецанов, като беше старши треньор, пак казах, че сме дошли да свършим работа, сега пак го казвам. 6 опитни играчи за новите попълнения в тима, с които отбора ще се представи в мачовете от втора лига. Всеки от тях ще носи екип с избрани от него номер. В съблекалнята на тима на стадион Ивайло ще бъде отслужен и водосвет за успешно начало на пролетния полусезон. Това беше и по-важното от деня в новинарската ни емисия. Подробности за това какво се случва в региона и страната ще намерите на нашия сайт TVN.bg. От екипа ни от мен Йоана Ангелова, спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.